Иска да дава пари за белото. Никога ще правим сега. Виж сега, в такъв момент процедираме както сме процедирали всеки път. Отиваме и му трушим главата. Какво ще кажеш? Да, ме имате ли хора? Хора винаги има. Трябва ми бенз, трябва ми някакъв транспорт. Аз мога да ти дам магарито Джони. Той тук и те в задния джоб. Коса с Лери. Лери умря. Как Лери ще умре? Какво го направиха, бе? Хванаха го в засада, опозиционните членове. Не, човек. Виж сега хубавото нещо, че Джони му е говорил обаче. Знаеш ще е важно. Че не му е говорили, бе? Да, само трябва обаче да го нахраниш първо и да му дадеш малко да пасе. Ако му даде малко... Олен кафе. Най го да пи кафе. Става Джони. Той не е ли отналешиха хората? Яла тук, бе! Яла тук, бе! Яла тук, бе! Заложник! Став се, бе! Това ще го това! Шеф! Как разбра къде сме? Как разбра нашата локация, бе, Гамен? Казаха, бе. Кой ти каза, бе? Писнаме от вас гниди такива. Скоро ще дойде времето и ба. Стой тука! Няма нито да ядеш, нито да пиеш вода, докато аз не съм казал. Чули му, бе? Тия не са ли мъртви вече? Още не. Да, Лери, айде! нека Джони на заведе някъде. Джони. Това нещо какво ще направи сега? Брат, не разбирам. Купо си бело, нямаш пари да платиш. Не мога да разбера, човек. Ще го намерим. Брат, забравих с пистолета. Чай, сега. Добре, аз се чакам долу направо. Окей, сега. Чакам за това, братле. Кой си това? Нещо така. Майка ти си ба! Майка ти си ба! Шефе, добре ли си, шефе? Кой беше това? Майка му си ба! Ай, вали, ще закарам до болница. Къде ще бъде Джони, бе? Джони! Ето този копак! Какво е тук, бе? Джони е тук. Джони ще стои с тебе, аз ще му го фана, окей? Дони! Джони не ми е добре. Знаеш, че обичам Джони, ако нещо стане. Ако нещо стане, не съм ти го карал достатъчно, Джони. О, Джони! О, Джони, фани ги, Джони, моля да тръгвай. Джони, тръгвай. Няма време за мен.